Настоящата кратка медитация е покана да усетим себе си. Да усетим дишането и тялото си в този момент. Като просто за миг забавим темпото и ако е възможно, дори спрем. Седнем. Вдишаме и издишаме толкова дълбоко. Сякаш за първи път осъзнаваме, че можем да вдишаме и да издишаме. Сякаш за първи път усещаме дълбочината на дъха си като морска вълна. Как се влива в нас и съвсем естествено без никаква намеса. Си отива, пускаме вълната и тя отново се връща от само себе си. Дишаме и усещаме как цялото тяло само се диша. С всяко меко дихание кани малко повече отпускане в тялото, усещайки неговата тежест върху земята. Каним раменете да се отпуснат, сякаш се втечняват, сякаш лед се разтапя във вода, а водата се превръща в пара. Гръдният кож е просторен, лек. А коремът е може би малко по-мек. С всеки следващ момент, в който насочваме вниманието си с мекота, с нежност, с любов към себе си и настоящото си преживяване. Каним лицето да се отпусне 5% повече или колкото е възможно, охлабвайки особено челюстта. Отпускаме, оставяме всяко напрежение, особено в очите, устните. Представяме си сякаш пространството между веждите се разстила като килим. Малките бръчици по челото се изглаждат. Всяко едно мускулче омеква като топъл пластелин. Отпуска се скалпа. Езикът потъва в гърлото. Клепачите са много гладки. Усещаме пространството, което заемат раменете. И ако това би помогнало да намерим повече лекота, може да докоснем самите рамене, сякаш се прегръщаме. Или пък може да поставим едната длан върху корема, другата в сърцето, напомняйки си, че имаме пълното право да спрем. Можем да забавим. Можем да вдишаме и да издишаме сега, с лекота. Позволяваме си да бъдем себе си, така, както се усещаме в този момент. Наблюдаваме любящо и допускаме състоянието си каквото е. Как се чувствам? Жизнен, жизнена или уморен, уморена, радостна, радостен, тъжен, тъжна. Каквото и да е сегашното ни състояние, то е добре дошло, защото е част от нас. С мека усмивка на приемане продължаваме да усещаме тежестта на таза. Пространството, което заемат бедрата. Усещаме ходилата.
Топли или хладки са ходилата. Усещаме ли допира на въздуха, ако сме боси, или пък на чорапи, обувки. Просто изследваме с любопитство отвътре навън тялото си. Усещаме това уникално човешко превъплъщение. Как си играят усещанията в моето тяло сега? Какво се променя? Къде има повече пространство? Къде е по-малко? Къде има стягане и свиване? А къде е отпускане и лекота? Единствено и само наблюдаваме. Усещаме. Дишаме. Сканираме цялото тяло отгоре до долу, отдолу нагоре. Обръщаме внимание на дланите. И дъх по дъх можем да останем колкото ни е нужно. С благодарност за тази пауза, която си дадохме, за това свързване.